K15! Блажо, брат, разбираш, не знаеш ти другарите Ристо колко тежка ситуация, разбираш. Тежка е сега във времето, видиш какво е. Не това, бе, е фамилия, извини малко съм. Дечко, молим те, ако сакаш клима да пущиш малко, жива вода се направих. Няма проблем, господин. Фала. Имам раздор фамилия, Блажо, разбираш, и аз скоро време нищо чудно да станам дете на разведени родители, разбираш. Що звърниш, бе, ти глупости? Не ми се прави, моя бе. Защо, бе? Защо, бе? Старата не му дава на старио, плашела се да не фате салмонела от стари яйца, разбираш. Бе, Бог да чуе. Добре сега. Фала, добре, отлично. Па, в време, кое има тие презервативи, шо и стават се, она не е салмонела. Салмонела, шо да ти кажем. Ти кажем, я пръв път слушам, не съм знаял. Ти не беше, извини само малко. Дечко, може ли да изключиш климата, кочан се направих, ако сакаш. Извиниш, да не ти досагам, аз така разбираш. Ти досагам, аз за то се оставим тука, да изключам така. Изключи, молим те малко, да. Блажо, па ти не беше, па ти стварно бе не беше тука. Дека беше, бе, брат? Америка. У Америка! У Америка, бе, 5 години съм в Америка. Добре. Добре, фала, добре. У Америка, да. Супер. Американци. Ке остане ехтамо, ама си викам, они са 20 години позади нас, ако веруваш. Шо говориш ти? 20 години са назад. Тия филмови ще ги гледаме, тия емисии, аз помислям, они са напред, разбираш. Не, назад. И аз тука и така направих един разпоред, свикам, Блажо, па цело време ли кидаш ти така времето, ке го нуреш, то е лошото кога е? Маме, разбираш, чек малко, извини само. Дечко, извини, молим те. Може ли па да включиш климата, жива вода се направих? Моля ти се. Па ти... Извини, овака ще Се извинуй. Блажо, нас. 20 години са назад. Маме. Кай них е още добро. Них те ги чека вой период, ние ще го изодиме. Ти знаеш кай нас кога беше добро? От те ги чека. И си викам тай циклуса да го фана малко да... Фача ли да, бе? Таба? Факи, тама фана. Така да. Само си измочам, одма се враким. Биди тук. Давай. Господине, алал да ти е каков професионалец си. Я да бе до сега, че ке го отера от 3 майчини, че го отерах. Що дозволиш вака да те заебават? Пушти я климата, изгаси я климата, топло било, ладно било. Свака част, каков професионалец да дозволяваш гости вака да те заебават. Шо ти е тебе, бе? Зошо? Кой колко заебава, бе? Зошо? Ама въобще няма клима тук. Стварно ли? Ама го заебал, пич. Жешко бил, ладно. K15!